Аз имам три въпроса. Бяха четири, но един отпадна. Така. Първият въпрос е от опит, че пътят през Винпром, не знам как се казва тази улица, Винпром и... Ангел-Палец. Ангел-Палец. Точно така, от известно време в покаяно състояние. Даже не само тази ми, като минете от прелеза Лесо Плас, посока Оришак, има някакви дупки, просто ви го казвам, че он един от думата ни падна. Там от някаква дупка. От известно време. Съдиш общината, като падна. Моля? Съдиш общината, като падна думата. Не, съдиш Апи. Не. Съжалявам. Не говорим за съдени, но просто ми направи чудене разлика. Да, така е. Да, това е един въпрос. За ремонта на стадиона, Чадар, защото сега, като научавам, че от неделя ЦСКА ще идват момичета, жени да играят. И един много банален въпрос, но искам да се го задам, за становището за язовир Черниоса. И ако може, разбира се, да ни проточваме нещата, малко история за този язовир и това е становището на общината официално. Ще има ли и... Гледай Светра, Руслан. Шегувам се. Вали първито и тези този въпрос. Да, язовир Черниоса съм, благодаря ти. Шега беше това, разбира се. Улица Ангел Балевски е в тежко състояние. Преди 2-3 седмици, по моя покана, тук беше член на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура Стоян Николов, който отговаря за текущите ремонти на агенцията. И госпожа Чапанова, директор на дирекция проекти на АПИ. С тях обсъдихме темата улица Ангел Балевски. Намерението е улицата да бъде включена в партньорски проект, който включва и проекта за река 8. Имаше въпроси какво общо има проекта за река 8 и улица Ангел Балевски. Това е философията на интегрирания подход, на интегрираните териториални инвестиции. Там се включват различни като характер проекти. В рамките на един партньорски проект между нас и АПИ, там предвиждаме цялостна реконструкция, като се започне от пожарната, моста на Елпром, на който обсъждаме възможността за трета лента, кръстовището пред пожарната, за което се правят все още обследвания, кръгово кръстовище или светофар. Оттам цялата улица, Козивир, Хемус, Лигостил до Лесопласт. Това е до Велд. Това е идеята и тъй като това е проект, който налага много инвестиции, сериозни инвестиции, намерението е да го адресираме към регионалната оперативна програма, като чакаме обявяването на насоките на програмата, за да вървим към подаването на проекта. По отношение лъга, на същата среща поставих на господин Николов въпроса на лъга, извинявайте, на участъка от Козивир до началото на Орешак. Поставих на господин Николов въпроса, заведохме го на място и го убедихме, че след като вече има на улица Стара планина, там е необходима реконструкция по текущия ремонт на АПИ. Разбирам от последващи разговори с АПИ, че господин Николов е възложил да бъде включен в програмата за тази година участъка за реконструкция. Все още е на представителите на областно пътно управление. Не е възложено, но от АПИ ми се обадиха да ме питат започнал ли е ремонта. Не е започнал ремонта, очакваме го
и силно се надяваме той да се случи в рамките на настоящия не приключил още строителен сезон. По отношение на язовир Черни 8, аз се шегувам, но тъй като Зетра наистина веднага след излизането на информация от Регионално министерство дойде за интервю, там изразих своята позиция. Моята позиция е, че преди държавата да обявява изграждане на язовир, трябва да реши въпроса с реконструкцията на довеждащия водопровод. Нямам до край коректна информация за това колко са водозагубите, но чета в определени източници, че водозагубите по водопровода са 65%. Което означава, че при една реконструкция, ако се намалят водозагубите на половина, Ловеч и Плевен ще имат вода. И то достатъчно, и то значително повече от тази, която се очаква да имат. Знаете, че имаше анонсирани такива идеи. Ние също вече сме потърпевши от този амортизиран водопровод, защото в Орешак имаме оплаквания не едно и две от граждани, на които се наводняват имотите от нереконструираната мрежа. По отношение на язовир Черни 8, тъй като въпросът беше свързан с това има ли проект и какво се е случвало, имало е проект, някакви следи от този проект има и в общината. Във всички случаи няма как този проект да е актуален в рамките на повече от 30 години. Тъй като за този период от време са променени технологии, материали, вероятно има промени в терена. Специалистите твърдят, че трябва да бъде направена хидрология, което означава, че трябва да се почне от нулата и проекта във всички случаи да бъде преработван, ако се мисли в това отношение. Леко бях изненадана, думата леко не беше на място, от изявлението на правителството за това, че ще се строи язовир, при положение, че няма хидрология, няма проект, не се знае колко би струвал той, не се знае как ще е достъпа до един язовир и това, според мен, е тема, която едва ли се струва сега да обсъждаме. Те не са казали нищо категорично. Сума каза е Комитова, 250 милиона. Аз не съм... Четвърт милиард, абсолютно. Вижте, аз не съм строител, но така или иначе 12 години ми се налага да се занимавам строителство и никога не произнасям сума, без да имам остойностен проект. Без да имаш проект и без да имаш актуални цени, и без това да бъде остойностено, не знам, аз не знам как се изчислява стойност. А защо всички, извинявам се да допълня, защо всички пренебрегват една тема? Вие го казахте пред Зетра да им направим реклама, че трябва да се чуе мнението на местната общност. Защо го пренебрегват? Това не е ли някакси законово уредено, когато у вас строят нещо, да те питат? Така че да чуят мнението на община Троян и конкретно на Черни 8, защото тези приказки, че има евакуационен план, изобщо не са празни. Аз съм го виждал този план. Черни 8 просто няма да го има, ако се направи язовир. Трябва да се премести цялото село. Първо стената трябваше да бъде 100 метра, след това е намалите, но евакуационният план стои. Никой нито думичка за това. Какво става с манастира, какво става с това атрактивно село Орешак, къде ще минава пътя централния? Те са много проблеми, хвърлят ги така предизборно и шашкат тук на това. Аз бих поставила и друг въпрос. Някой изследвал ли е пасивните водни ресурси? Водните ресурси, които в района никак не са малко и които никой не оползотворява, те са някъде долу под земята. И според мен, пак казвам като не специалист, първото нещо, което там трябва да се направи е реконструкция на мрежата. След това да се види кои са възможни нови водоизточници, ако са необходими такива, защото много специалисти казват, че реконструкцията на мрежата ще реши въпросите на Ловеч и Плевен.
Разбира се, ние искаме Ловеч и Плевен да имат вода. Ние също троянци черпим, макар и малко количество от този водопровод. Искаме да има вода и за нас, която да ни осигурява спокойствие. И след това въобще да се поставя тази тема. Разбира се, не може тази тема да бъде обсъждана без мнението на местната общност. Сигурно сегашните управляващи са забравили 89-та екологичните проекти. Черни 8 беше революционно положение. Сигурно и Петър Слабаков беше там от 15. Сигурно идват избори. Да. Имам трети въпрос. Трети въпрос за стадиона. Ремонт на стадиона. Ремонт на стадиона предвиждаме. Подадохме искане за финансиране към Министерство на финансите. Идеята е ремонта на стадиона да стане в рамките на един проект за инженеринг. Честно казано, основната тема, която обсъждахме и по която чухме различни мнения и от експертите, и от спортната общност, е за настилката на пистата. Дали шамот или някои от модерните настилки. Водих такъв разговор и с министъра при неговото идване тук. Заложили сме стойност, която би позволила при проектирането на стадиона да бъде осигурена една добра модерна настилка, която да обезпечи очакванията и да даде възможност за провеждане на по-висока категория състезания. Тъй, че очакваме до края на годината да получим, да подпишем договор и да пристъпим към ремонт. Между другото, прави чест на Георги Иванов Гонзо, новия председател на Български футболен съюз, който аз лично не се познавам, а обади ми се по телефон и каза и ми предложи да мислим за партньорски проект по оперативната програма, заедно с Национална спортна академия. Дали сме съгласие, тъй че започваме да търсим финансиране от два възможни източника. И аз съм убедена, че поне от единия ще получим необходимото финансиране. А проект да има футбол, защото стадион без футбол. Ами на този етап има амбиции. Има ли от това добре? Петя.